Абе, чухме. Здравейте ви, боксери. Аз съм Джокито 95 и Джокилър. Тук с мен е... Къде си бе? Мод. Тук с мен е Мод, а пък тук с мен е Златинчо. Сега се следираме от Даскал, както всеки ден. Сега те пак се гонят. Стига сте се правили пред камерата, дразни. Не са... Не ги гледайте, гледайте ме, защото само аз съм тук на обектива. Така. Даскалото не е много лошо. Ау! Така както говоря, не е много лошо, но някои неща не са лоши, но други... Да, някои са лоши. Но някои... Не. Например, физическото. Хубаво е, но... Домашна техника, икономика не е пак баш толкова хубаво, защото, знаете, трябва да строиш някакви неща, майнка им да е. Историята тази година пък още по-трудно. Махайте са. О, чакайте нещо. Направи. Скивайте. Златинчо! Какво правиш? Това е. Ще обидиха Златинчо. Да се справя на рака. Така. Абе, Златине! И така. Все пак рани. Ти ще го държа в ръката. Давайте пред мене! Където и да си пред мене! Да няма никой зад мене! Отивай! Игре на тюбо! Опа! Гонят ме! Може да ме пуснеш? Ай, пусни ме, бе! Няма да откажа. Починаш ли си? Златинчо. Ти сега ще играеш след 9 и не се обаждаш. Да. Никой не може. Дишай! Дишай! Напъвай! И войното излезе. Дай Бог. Ражда. Напъвай, Матруджа! Напъвай! Да заминаваме. Той клип няма да е много дълъг. Майно! Стига, бе! Дай тя, аз да съкна. Айде! Дай. Старица. О. Тъй. Аз бях Джокилър. Аз бях Златин, ще да кажа. Аз бях Джокилър. Този беше Златинчо и този беше Мод. Довиждане. И да ви кажа, въпросът е, това ли ви от грамотевици, светкавици и всичко друго. Или дали харесвате Даскал, напишете каквото обичате.